желание от името на домакините, вашите много-много бурни аплодисменти, да посрещнем сватовете. Моля вашите силни аплодисменти, моля музика, да заповядат домакините и сватовете. Сеян и Мечо и... Още веднъж от тяхно име много ви благодаря. И преди да започнем най-тържествената част, разбира се, следва да посрещнем по стар български обичай специално виновниците. Уважаеми гости, нека всички да станем на крака и с много бурни аплодисменти да посрещнем положениците. Моля! Ще помоля първо майка.
започне. Преди това нека да подканим и кръстниците. Заповядайте, кръстници! И така продължаваме с захранването на младоженците. Нека да започне първо майката на младоженеца. Шпила мале, каква мома се гледа? Щом като мома в двор излезе, слънцето мале изгрява. То не ми било ясно слънце, най ми било мома мелек. С черни очи черешови, с дълга коса копринена, с тънка снага самотивска. Да изпратиш мале годежари, годежари с тежки дарове, ръката и да й поиска. Не аз искам, мале, не я ще си взема. Как ме питаш, сине, сега ще ти кажа. Радвай се, сине, дорде слънцето грее, дорде листи зеленеят, нека да е сватба. Аплодисменти специално за майката на младоженеца, която даде първата хапка на своята снаха, разбира се, точно в знак на това, че днес се е здобила със своя собствена дъщеря. И така продължаваме с майката на булката. Заповядай да захраниш децата си. Отваряй порти и ти, момина мале, да изгрееш, да видиш каква радост имаш, че си отхранила хубаво чедо, че го е похвалило цялото село. Постой, почакай ясно слънце, да изгрееш, да видиш как се мома прощава с майка и баща и с цяла си рода. Прощавай ти, родо голяма, прощавай ти, рождена майчице, прощавай, майчинко, и не забравяй ти цветето да ми поливаш сутрин на мале с русица, на обед мале с водица, а вечер мале с древни сълзи. Ала както се отделя жице от слама, тъй се отделя и чедо от мама. Още веднъж да чуем вашите аплодисменти специално за майката на булката, която много тежко издържа думите, но всъщност е много щастлива днес, че се е издобила с зет като мен и, разбира се, даде първата хапка на него. И сега ще помоля да подадем шампанското за първата наздравица на младоженците. Имаме ли нещо по-весело за наздравица, уважаеми колеги? Нещо по-весело за наздравица, нещо по-празнично, разбира се. За първата наздравица вече продължаваме. Ако гръмне шампанското, първата рожба ще бъде момченце. Разливаме на всички за първата наздравица. Thank you.
да го видим колко е красиво това лице. Аплодисменти още веднъж. Още така. Какъв беше вкуса на шампанското, уважаема кръстница? Курче! Хайде да видим едно истинско курчиво. Първото курчиво на момченците. Хвърляте чашите. Булката, нека да си го изпие по гъно. Изпий си го гъно шампанското, точно така. Може да пиеш, не се притеснявай. Хвърляй. Едно, две, три. Лекичко. Да броим така. 5-6. Добре, 5-6. Или много. Колкото парченца, толкова момиченца и момченца да има във вашия дом. От сърце ви го желаем. Още веднъж аплодисменти специално за най-любените младоженци. И така, уважаеми кръстници, вие бяхте удостоени с честа днес да бъдете избрани за кръстници на това младо семейство. И за това аз ви поздравявам и ви пожелавам от днес нататъка винаги да сте близо до младоженците и в хубави, и в лоши дни, с много мъдри съвети, вие да бъдете тяхния пример, разбира се. Още веднъж честито и сега следва разчупване на питката. По стар български обичай ще разчупим питката, за да видим кой ще отчупи по-голямото парче и кой ще бъде главатар, разбира се. Нека да помогнем, колеги, с нещо по-весело. Че отдава своето парче на своята дама. Искаш ли да го кажеш? Добре. Отдава своето парче на дама. Булката, разбира се. Той ще носи парите във къщата, а тя ще ги харчи, но много разумно. Нали така? Заедно всичко. Точно така. Това беше най-хубавото, което чухме. Аплодисменти, моля. От днес нататък всичко заедно ще правите, ще вземате заедно решенията и ще бъдете семейство номер едно. Нали така? И така, вече продължаваме с първия сватбен танц на младоженците. Започваме да танцуваме първия сватбен танц и след това ще има изненади. Благодаря много. Güzel, üzülür ama kalp dediğin beraber yaşlan, beraber ölmeli. Bravo, neka da çeyim, možete ve daş vaşite aplodismenti za najprekrasnite mladoženci. И сега ще помоля отново оркестра леко да помага, защото следва един много голям тест тук пред всички гости. По желание на младоженците, разбира се, ще проведем една игра, за да видим колко добре се познават двамата. Докато се приготвим, аз ще помоля някой да помага тук, защото двамата ще седнат с гръб един към друг. Ще им задаваме въпроси и те са, да знаете, че са от хората от публиката. Те ще отговарят на въпросите. Да видим, ако съвпадат отговорите им, значи много-много добре се познават. Хайде сега нека младоженица да събуе обувките.
точно така, не се притеснявай. Едната ще остане за тебе, а другата за твоята съпруга. Имаме ли нещо да ни помагате, колеги? Въпроси, ако отговорът е тя, ще дигате женската обувка. Ако отговорът е той, ще дигате мъжката обувка. И така, гостите ще ви аплодират, за да видим колко много добре се познавате. Нека да чуем аплодисменти и музиката да помага с нещо тържествено, весело, разбира се, защото ще става много весело след малко. Хайде, започваме ли? Кой е полуд? Кой полудия? И двамата разбират!
играе хубаво около нея. Браво! Имам още един въпрос. Кой целуна първи? Да видим. Кой целуна първи? За че много мисли. Забрави ли? Кой целуна първи? Разбира се, че дете, още веднъж вашите аплодисменти за първата поцелувка, разбира се. А кой предложи да се ожените? Охо! Какво става сега? Гостите ще казват. Кое? Разбира се, браво, браво, браво. Младоженец е дал предложението. А кой обича повече? Прекрасно много! Супер! Още веднъж! Прекрасно много! Аплодисменти, вашите аплодисменти за най-прекрасните! Безкрайно много обичащи се младоженици! Продължаваме, благодаря ви за играта! Доказахте пред всички, че много добре се познавате и разбира се, че много-много се обичате! Продължаваме с купона! Приятно прекарване! Благодаря ви за вниманието! Специално пред всички вас. Искам всички да знаят това, което мислят, разбира се. Съвсем леко ще изчакаме младоженица да се приготви. Аз харесвам такива младоженици, между другото. Вземайте пример следващите. Ей, така трябва да става сватбата. Тя си е ваша и вие както кажете, така ще става. Нали така? Айде, заповядайте. Какво да кажете? Всички да го аплодираме, малко да му дадем кураж. Нека сам да го каже. Прекрасно звучи, докато го чувствате. Точно сега. Хайде, заповядайте и двамата. Нека да дойдат родителите им тук. Мечо и Сейлян да дойдат. Сватовете да дойдат. Заповядайте, моля, още веднъж. Мечо, заповядай, ако обичаш тук. Сейлян, заповядай за малко тук при децата, при младоженците, които искат лично нещо да ви кажат. И разбира се, после продължаваме с купона. Давам думата на младоженеца, заповядай, и на Булката, разбира се, и на двамата. Искаме да благодарим все сърце на нашите родители за това прекрасно тържество. Обичаме ви много от все сърце, никога не го забравяйте. Благодарим ви много. Това беше благодарствената реч на младоженеца и Булката, разбира се, аз ще се развълнувах най-сетне, аз се развълнувам. Прекрасно звучеше, бъдете живи и здрави цял живот заедно. Нека купона да продължава с уважаемия оркестър. Благодаря. А сега младоженците поздравяват своите родители, сватовите, ако обичат, тук на дансинга. Една минута, един танц и ще продължим с купона. Хайде, сега нега.
по местата, понеже...